Малките правила. Беседа от учителя, държана на 24 април 1943 година. Ако питате кога ще дойде пролетта, мога да ви предскажа. На 22 март. Кога ще дойде есента? На 22 септември. Щом като знаете кога ще дойде пролетта, ще намерите за зимата 3 месеца разстояние има. Ще намерите и кога ще дойде лятото. Казвате. Пролет. Пролет и лято се различават. Есен и зима се различават. Пролетта е много активна. Всичко има преизобилно. Големи пертурбации стават в пролетта. Лятото утихва. Тиха и спокойна работа се върши. Когато ставаш тих, трябва да си в лятото, да зреят нещата. Казва, аз бях много активен. Сега какво става? Лято е сега. Като дойде есента, има една възраст, която е като есента. Като дойдат хората в есента, пак стават активни. Когато хората се раждат, майката е много активна, защото е пролет. Но и когато наближи да умират, пак стават активни. Ние се плашим, както един българин се е уплашил, че от сина му нищо няма да стане. Той казва на сина си, синко, от тебе човек няма да стане. Синът искал да покаже, че от него може да стане човек. Напуща дома, отива в странство, самостоятелно работи там, свършил и дошъл в България. Назначили го за управител на една област. Става голям човек. И праща двама стражари да задигнат баща му от къщи. Оплашил се човекът. Като го завели при него, казва: ти знаеш какво ми казваше едно време, че човек няма да стана. Аз съм твоят син, на когото казваше, че човек няма да стане. Той го поглежда, познава сина си и му казва: синко, така прави ли се? Ти ме оплаши, ти мязаш на мечка. Прати ми един файтон, с почит да ме повикат, не тъй да ме докарат стражари. Още не си поумнял. Има доста щеславие и голяма гордост има от теб. Може би аз ти ги предадох, но оплаши ме. Синът помислил малко, видял, че баща му е прав. Казва: да ме извиниш, татко. Втори път, като те викам, ще те повикам по начина, по който ти ми казваш. Сега често и ние постъпваме като този българин. Не, че сега имаме някакво лошо желание, но и бащата не е прав. Не е прав, понеже той няма право да каже: синко, от тебе нищо няма да стане. Синът ще стане това, което той е дал на сина си. Той няма право да каже, че пролетта няма да дойде и че лятото няма да дойде. Дали си разположен или не си разположен, ще дойде пролетта. Какво ти мислиш, това е друг въпрос. Божествените процеси трябва да знаеш, че те идват независимо от нас. Ние трябва да бъдем готови. Умният ще ги използва умно, а глупавият ще ги използва глупаво. Под думата глупаво разбираме, няма да се ползва от тях. Най-първо на нас ни трябва младост. Под думата младост на физическото поле разбираме най-добрата храна.
Това е младост. Най-добрата храна и най-добрите условия, при които човек може да се прояви. При възрастния човек пак трябва да имаме най-добрите условия, при които може да свършим една работа. Пишеш ти една книга. Трябва да се отпечата хубаво, чисто. Пишеш писмо. Да го напишеш чисто, без да го отцапаш. Да го напишеш чисто и хубаво. Или дойде есента. Трябва да имате онова, което сте придобили. Когато даваш хубавите мисли на хората, от себе си ще дадеш най-хубавото. Който хубаво дава, хубаво приема. Който лошо дава, лошо приема. Сега ние сме призвани в живота да работим разумно. Някой път се занимаваме с работи, които не зависят от нас. Как ще се оправи света, не е наша работа. Света ще се оправи. Как ще се оправи? Като дойде пролетта. Колко пъти стават наводнения, дъждове валят, колко неща се струпват. И пролетно време умират, и зимно време умират хората. Но има една разлика. Зимно време, като отиват да погребат умрелите, изтиват ръцете им и краката им, хората треперят и казват: сега ли намери да умре в този студ? Като умре пролетно време, казват: в много хубаво време умря. Когато намерим една погрешка, да не я направим зимно време, да я направим пролетно време. Когато умираме, и на себе си правим пакост, и на другите правим пакост, на онези, които ни погребват. Казват: ще умрем. Ние създаваме пакост на хората да плачат. Да се раждаш, разбирам. Като се родиш, от тебе очакват да се роди нещо, да излезе нещо от теб. Ако си роден добър цигулар, като излезеш по света да свириш, хората, като са чакали да дадеш нещо, ще се радват. Ако си поет роден, напишеш нещо, четат хората. Целият свят няма да чете, но онези, които четат, ще се ползват. Казвам: как трябва да се възпитаваме? Имаме един добър възпитател – Слънцето. Ние трябва да постъпваме тъй, както Слънцето постъпва. Слънцето еднакво изпраща своята светлина навсякъде. Но понеже Земята е построена валчеста, лъчите не падат еднакво навсякъде. Всичкото различие зависи от падането на лъчите. Едни падат перпендикулярно и постепенно се наклоняват. Там, където лъчите падат перпендикулярно, имате най-хубавите условия. При екватора сте. Дето лъчите са най-наклонено, там имате северния полюс и южния полюс. Какво може да постигнете на северния полюс? При сегашните условия нищо не се постига. При лошите условия какво можеш да посееш? Трябва да напуснете северния полюс и да отидете към екватора. Не стойте там. Идете при екватора. Когато казваме, че светът е лош, при сегашните условия това е северния полюс или южния полюс. От какво зависи? Когато дойде пролетта, ще се изменят условията. И да дойде пролетта и на северния, и на южния полюс, нищо не може да стане. Нищо не може да се свърши. Отивайте на екватора. Добрите условия са там. Доброто е на екватора.
Колкото си по-близо до добрите условия, толкова по-добре. Това изведнъж не може да стане. Ако един, който е живял по-близо до Северния полюс, ако го заведеш веднага на екватора, ще бъде голямо мъчение за него. Вие по някой път мислите, че можете да станете добър. Вземете щедростта. Правил си наблюдение. Гледам някой като бръкне в джоба си, някой богат човек носи и доста дребни пари. Бръкне в джоба си, извади 5 лева, тури ги пак в джоба си. Бръкне пак, извади 2 лева, върни ги пак в джоба си. Извади 1 лев, пак в джоба. Извади и половин лев и не го тури назад. Намери едно десетаче и от него, като не намери по-малко, даде. Този човек, какъвто е на физическия свят, такъв е и в духовния. Той няма да ти даде една голяма идея, а една малка идея. Казвате, бъди щедър. Този човек трябва да го туриш сиромашия, да има нужда, че е тогава хората да го учат, да му дават 10 стотинки. Какво ще купиш с 10 стотинки? Днес да си изкараш прехраната при сегашната скъпотия ти трябва 50 лева. Да изкараш 50 лева с просия, на колко места трябва да идеш, колко хуканици ще има. Погледнете някой с презрение. Вземете един работник за работа. Дойде господарят, гледа да откъсне 10 или 20 стотинки. Него се ражда омраза. Откъсваш от онзи човек. Той казва, подяде ме. Защо трябва да го подядеш? Божествения свят никога не подядат. 10 стотинки дай повече, дай 20-30 стотинки. Няма да те заболи главата. Сега това са общи правила. Казваме, трябва да бъдем добри. Ние трябва да имаме една идея. Някой от нас е като корен на божественото дърво. Някой е голям клон, някой е малък клон, малко клонче представлява. Някой е още по-малък, листо е. Милиони листа има на едно дърво. Някой от хората са цветове, някой от тях стават плодове. Единственото нещо, което ние очакваме от едно дърво, това е плодът. Плодът иде най-после. Казвате, какво бива от един лист? Ако той дърво не изкара своите листа, ако те не са зелени и свежи както трябва, ако той дърво не образува корените на материалния живот, които са в земята, може ли да се развива добре това дърво? Вие казвате, той е материалист. Или казвате, че някой е безбожник. Голяма работа свършват безбожниците. Всичките корени на дърветата са все безбожници. То е физическо разбиране. Що е безбожник? Тия корени не виждат светлината, безбожникът е на тъмно, не вижда къде е тази светлина. Слънцето не го вижда. Прави са хората. Казват, има голямо слънце. Казват, не може да вярваме. Те са материалисти. Той, което виждат, това вярват. Казват, не виждаме слънцето. Чувстваме някаква топлина, някаква приятност, но и без тия корени не може. Онези клонища, които са отвън, те са в по-добри условия. Но те са в зависимост от корените. Между корените и клонищата има една обич. На всеки корен съответства един клон.
Благата, които клоните приемат от слънцето, изпращат ги в корените. Ако клонищата ни изпращат тия сокове, корените ще изсъхнат. Щом изсъхнат корените, изсъхват и клонищата. Щом изсъхнат клонищата, изсъхват и корените. Има зависимост. Казвате, как ще се оправи света? Този бил материалист. Оставете, не оправяйте света. Материалистът е на мястото си. И идеалистът е на място. Всички са на място. Тия книги, които хората са написали, това е тяхното мнение. Писал ли е Господ някаква книга, да кажем за някого, че този е безбожник? Има ли някаква книга, дето Господ да е казал, че някой е безбожник? Библията е писана. Но в Библията е писано как хората разбират Божия закон. Като пишеш, да кажеш: това са мои възгледи, аз така мисля. Сегашните хора винаги трябва да мислят. Ако идете някъде по света и ако срещнете религиозни хора, ако не разбирате както те разбират, казват: не е правоверен. Добре е да е някой добър химик в света, но не трябват само химици. Някой добър физик, някой добър астроном, някой добър поет, добър цигулар. Каквото и положение и да вземаш в света, ти си една важна единица. Колкото и да си нищожен, от божествено гледище, ти си един лист. Като дойде един учен човек, от един лист може да чете. На този лист от дървото е написана цялата история на всичко това, което става. Като гледаме дървото, можем да прочетем преди 10, 15, 20 години какво е било. Хроникирано е на клонищата, имало ли е дъжд, имало ли е суша, имало ли е плодородие. Отбелязано е кога е била пролетта хубава, кога пролетта е била лоша. Отбелязано е лятото, отбелязана е есента, зимата. Всичкото е отбелязано. Как? Отбелязано е. Най-първо ще се освободите от вашите стари възгледи. Ти станеш сутрин и неразположен си. Защо си неразположен? Вечерта си ял някоя свинска пържола или сланина си ял, както обичат да правят българите. Или си ял сготвено нещо с лошо масло. Станеш и казваш: не знае какво ми е. Яденето е причина. Или може би десетина души сте били в една стая, а въздухът е бил развален, а вие не сте отворили прозореца, да не би да се простудите. Станеш, тежко ти е. Причината е, че прозорецът е бил затворен. Трябваше да бъде отворен прозорецът малко. Станеш сутринта, бил си господар. Този слуга си подял, онзи слуга си подял. Тия слуги са ти пратили лоши мисли и цяла нощ се въртиш и не можеш да спиш. Станеш сутринта, неразположен си, нещо те мъчи. Иди да намериш тия хора, които си подял, иди да поправиш погрешката си. Мислите ли, че Господ не е направил света? Някой път някой човек ти напъкости и ти казваш: Господ е причината, той го е пратил. Разболял се някой, Господ е причината. Оздравял някой, Господ е причината. Религиозните хора казват така, а светските хора казват, че или света, или обществото е причината и че хората си препятстват. Но и ние до голяма степен си препятстваме. Минавам един ден и гледам едно куче, ме гледа и аз го гледам. Аз чета в него, то мисли да ме залае ли или не. Мисли как да ме залае. Опашката му опъната,
неповдигната. Сериозно ме гледа. Имам ли позволение? Аз го посрещам, както може да се посрещне едно куче. Бръквам в джоба си, хвърлям му. То ме гледа и ме пита. За мен ли е това? Правя му един знак с ръка, че е за него. То повдигне опашката и започне да я върти. Издаде един звук. Залае ме, но ми казва. Добре дошъл, много ми е приятно, че имам такъв гост за първи път. Казва. Махни се от пътя. Аз го заобикалям, не отивам да го плаша. Давам почитанието си на него. Мисля го като полковник, както един войник го заобикаля. Казвате. Куче, да се махне от пътя. Аз виждам. Той куче е турено на длъжност от господаря си. Господине, аз имам длъжност. Господарят ми заповяда без позволение, не може да се минава от тук. Казвате, то е куче. Така могат да мислят обикновените хора. Виждам едно дърво посадено. То е поставено на място, не е безразлично къде е израснало. Виждам една река, която тече. Не е безразлично къде тече. Всяко нещо, което е божествено в света, трябва да му дадем божествена почет. Ти, като станеш сутрин, благодари на Бога за това, което ти е дал. Поблагодари най-първо за косата, която имаш. Знаеш ли, че като оголеят главите на хората, те не са така радостни и весели? Това са антени. Всеки косъм е антена. Докато има косми на главата ти, ти си радостен. Щом няма косми на главата ти, ти ставаш недоволен. Онези от вас, които имате голи глави, идете да сеете семена за косите си и ги засаждайте на главите си. Вие искате всички хора да живеят добре. Те и сега са добре. Когато човек е болен, всичко наоколо му се вижда лошо. Изобщо цялата природа е красива. Злото в света е частично. Вземайте злото като творчески принцип. Ако вие срещнете нещо лошо, то е за поправка. Желязото не го мажат с четка, но чук играе върху него. Когато някой художник рисува, с най-хубавата четка работи, чукът не играе. Вие трябва да знаете как да употребявате чуковете. Трябва да знаете как да употребявате и четките. Във вашата мисъл ще имате четки, ще имате чукове, ще имате брадви, ще имате мотики и всичкото и трябва да е турено на мястото си. Четките ви да са чисти, мотиките ви, брадвите ви да не са раздясали. Тук аз съдя за братството. Нашите мутики тук са раздясали, ръчките на братвите са изпочупени, греблата, дето имате, са развалени. Най-първото, като дойдохме тук, един брат донесе много инструменти. В един съндък донесе нещо за 12 000 лева. Много инструменти донесе. След година-две изчезнах. Този взел, общо е, братско е. Онзи взел, братско е. И няма ги инструментите. Тази ръчка се щупила, унази мутика се развалила. Всички безразборно вземат и казват, братско е. И братското еднакво чисто трябва да се държи. Аз ако съм работник, след като работя с една мутика, ще взема да я изчистя хубаво, та чиста да остане.
Тук гледам, братя и сестри работят някъде и оставят на земята мотиката и хайде вкъщи. Не оставяйте мотиката непочистена. Хубаво изчистете инструментите. Не само тук, но и вкъщи правете същото. Някой носи перо, пише и след като пише, не го изчисти. Като пишеш, изчисти перото хубаво, не бързай. После някои като работят с перото, тръскат го на земята. И тук останало мастило, там останало мастило, не работи перото. От моето гледище, той, което аз съм научил, за да предизвикаш хубавото в хората, не търси техните погрешки. Аз съм правил опит и казвам. Възможно е. Не е лесна работа. Във всичките животни, вземете, например, змията, която е много жестока, главата ѝ е плоска. Разрушителните центрове до ушите са силно развити. В змията няма никакво милосърдие. Когато хване една жаба, гълта я. И като глътне жабата, приятно ѝ е. Жабата усеща страдание, почва да кряка. Един човек може да вземе една жаба, да я удря с чук. Нищо няма да каже. Но що ми я хване една змия, тя кряка. Минавам един ден през Борисовата градина. Една змия ме видя, дигна си главата, спря се, извади си езика, раздвоен. Поздравяваме. Спрях си и аз. Казвам на змията. Добър ден, какво правите? Тя казва. Пека се на слънце. Казва ми. Не стой тука, хората са невнимателни. На този път ще ти пречупят главата. Иди на друго място. Аз ти казвам, не стой тук, ще платиш живота си. Има закон издаден. Като срещнат една змия, да й пречупят главата. Вашите прадеди са направили една голяма погрешка в рая и сега хората имат голям зъб на змиите. Що сме виновни ние, че нашите прадеди са направили погрешка? Казвам. Държат ви отговорни. Въпросът седи в туй. Търси в един човек хубавото, което Бог е вложил. Намери нещо хубаво в неговия ум. Едно нещо. Не е 10 неща. Намери нещо хубаво в неговото сърце. Намери нещо хубаво в неговата душа, в неговото тяло. Намери една хубава черта и това да е полезно за теб. Ако ти не се научиш да гледаш хубавото, не можеш да се ползваш, защото хората са обект на възпитание. Ако ти в хората, като се оглеждаш, не виждаш хубавото в тях, правиш пакост на себе си. Казвам. Най-първото нещо. Трябва да се спираме върху неща, които са добри в нас и в другите. Кое е най-хубавото в човек? Какво ти коства да кажеш на човека една хубава дума? Какво ти коства, като срещнеш един човек, да го поздравиш? Сега питаш, трябва ли да поздравявам или не? Поздрави този човек, като че срещаш баща си, като че срещаш брат си, като че срещаш сестра си. Каквато и длъжност да взема, тази длъжност, колкото и да е нищожна, е ценна в божествения свят. Вие сте чиновник в пощата. Ще дойдат не само богати хора да купят марки и писма, но и бедни. И всички трябва да приемеш добре от божествено гледище.
дойде един цвят, който дава ухание, към него имаш разположение. Ако някой цвят няма това ухание, не можеш да бъдеш разположен. Най-първо ти от своето ухание го нараси. Нали хората имат такива пръскалки? Някой мирише на теменушка, на розово масло. Хубаво е всичко това. Някой път някой човек се помазва с червено. Хубаво нещо. Гледам, ногтите си мажат с червено. Красиви искат да бъдат. Нека си намажат къщата отвън. Сега хората вървят по навика на старите българи. Една мома българка, която иска да се покаже, като замаже къщата, ще тегли една червена линия. Ще я намаже хубаво навсякъде и казва: много хубаво е намазана къщата. Пред всяка къща тия моми посаждаха цветя. Малки градинки с цветя имаха и станаха знатни. Защо човек да няма такава градина? Той чака да се образува закон и тогава да има градина. Казвам, не си струва. Когато ще изкараш въздуха навън, прати една хубава дума. Минаваш някъде, някой човек е съвсем закъсал. Спри се при него. Ако е болен, кажи му, ще оздравееш. Дали ще оздравее или не е въпрос, но ти му кажи, ще оздравееш. Скъсане някой студент, кажи му. Втори път ще издържиш изпита. Осиромашале някой, кажи му, ще се оправят работите ти. Някой има ревматизъм. Бутни крака му и кажи, ще оздравее крака ти. А ти казваш, ама дали ще оздравее? Ти го бутни и кажи, че ще оздравее, пък остави това дали ще оздравее или не. Кажи, че пролетта ще дойде и тя ще дойде. Кажи, че лятото ще дойде и то ще дойде. Кажи, че есента ще дойде и тя ще дойде. Кажи, че зимата ще дойде и тя ще дойде. Каквото кажеш, ще стане. Кажи, че слънцето ще изгрее и то ще изгрее. Всеки един от вас каквото каже, ще стане. Като кажеш, че слънцето ще изгрее, ще изгрее нищо повече. Кой от вас не може да стане пророк? Има неща, които всеки като ги каже, ще станат. Петелът казва, ще изгрее слънцето. И то изгрява. Кучето залайва. То казва, че ще изгрее слънцето и то изгрява. Комарът каквото каже, кучето каквото каже, петелът каквото каже и всеки каквото каже, става. Те са божествените неща, които можем да ги кажем. За човешките работи друг е въпросът. Човешките работи, като ги правим по някой път, не знаем дали ще станат или не. Има един анекдот. Един българин бил много своенравен и казал на жена си: утре, като стана, ще ида на лозето да го прекопая. Тя казва: мъжо, кажи, ако е казал Господ. Казал, не казал, ще ида да прекопая лозето. Тя казва: кажи, ако е казал Господ. Мене не ме интересува дали е казал Господ или не. Аз, казва, ще ида и ще прекопая лозето. Станал сутринта, в турско време било,
Хващат го турците, подкарват го и целият ден с колата ходил Ангария да работи. Връща се вечерта, посред нощ чука на вратата. Казва: «Жено, отвори, ако е казал Господ». Сега, той не е станало така, анекдоте. То е за някакъв морал. Аз разбирам следното. Никога не започвай една работа, ако нямаш в ума си една светла мисъл. Не започвай една работа, ако нямаш едно светло чувство. Не започвай една работа, когато волята ти не е хармонична. Почакай да дойде светлина в ума ти. Почакай да дойде добро разположение в сърцето ти. Почакай и в душата ти да дойде разположение. Той значи, ако е казал Господ. Когато слънцето изгрее, то праща своята светлина и своята топлина. Когато вятърът духа, той донася своите благословения, а облаците донасят дъжд. Вие седите и се безпокоите за нищо и никакво. Стани сутрин. Направи добро на ръцете си. Не си мил ръцете си и гледаш, окаляни са. Вземи сапун и изми ръцете си и поискай извинение. Кажи: «Ще ме извините?» Ти си усъкатил ръцете си, те са загрубели. Трябва да има пришки на ръцете, казвате. Да се покаже, че сме работили. Не е човешко това. Аз като се ръкувам с хората, виждам, че някой скоро ще свърши. Още като му пипна ръката, познавам. Казвам: «На лош път си тръгнал. Ти си се напрегнал, искаш да станеш богат. Ти с този товар на богатството ще умреш». Не само пари трябват на човека. Най-първо трябва да забогатее сърцето, душата и духът. Най-първо всяка една клетка, всеки ут, каквото погледнеш, пръстите, косата, всичко да бъде в изправност. Стане сутрин, чеши се хубаво. По някой път вие с ръце си оправите косата. Няма вчесване. Всеки да има едно гребенче и да се вчеше. Онези, които са с голи глави, те са свободни. Сега някой от вас се интересуват какво ще бъде в оня свят. Божественият свят, като идете от тук, трябва да направите едно сетиво, за да го схванете. Ако в твоята душа не може да образуваш една мрежица, с която да схванеш божествената светлина, не можеш да видиш божествения свят. Ние тук виждаме, защото схващаме физическите лъчи на слънцето. Трябва да имаме духовни очи. Да имаме духовна мрежица, а в ума си, в божествения свят, да имаме божествена мрежица. Три мрежи трябват. Всеки свят си има една своя светлина. Ако тия три мрежи ги нямаме, не можем да възприемем съответната светлина. Божествения свят не се осветява с физическата светлина. Физическият свят се осветява с физическата светлина. Те са най-грубите вълни. След това идат духовните и божествените, които са най-деликатните лъчи. Сега ще оставим божествения свят и ангелския свят. Ако ти не можеш да облагородиш косата си, ако ти не можеш да поправиш формата на ухото си до някъде, ако ти не можеш да поправиш пръстите, тялото си, от това ще съдят за теб. Тялото е един инструмент, с който сме работили и работим. Ако оставяме да ръждяса, ще го чистим.
Аз имам едни ножици от 40 години. Държа ги тъй чисти, както бяха в началото. Употребявал съм ги всеки ден, но ги чистя. Обвил съм ги с един купринен плат. Чисти са като нови. Ако бях ги употребявал като обикновено му, отдавна да са заминали за другия свят. Остри са като в самото начало. Ако вие не можете да държите вашия ум в изправност, той трябва да забогатява. Казвате, едно време бяхме добре, сега започваме да ставаме нервни. От какво проистича нервността? Има някакъв недоимък. Щом сме гладни, нещо органическо ни липсва. Недоволен си? Щом дам храна, и то хубава храна на клетките, веднага ставам разположен. Някой път и умът има нужда от хубава храна. Дай му хубаво четиво. Прочети хубава книга с хубави мисли. Или пък някой път си неразположен. Като видиш някой добър човек, влиянията, които изтичат от него, са хубави. Някой път между хората, като ходим, известни трептения има, за да се приближаваме при някои хора, нещо хубаво излиза от тях. Едно ухание. Тъй, че където и да минаваме, навсякъде да бъдат доволни хората от нас. Христос казва, така да просветнат делата в нашия ум, така да просветнат делата на нашето сърце, така да просветнат делата на нашата душа, че като ги видят хората, да прославят Отца нашего, който е на небесата. Цитирате този стих, но да стане този стих плът и кръв за вас. Сега често ви наблюдавам. Приведа някой пример и засяга се някой. Казва, това е за мене. Пишеш една буква, например А. Напиши най-хубаво буквата. Идеш някъде и кажи добър ден. Но не го казвай бързо, но го кажи хубаво. Не бързай да кажеш добър ден. Но в този добър ден трябва да вложиш той доброто. Като му кажеш добър ден на човека, да му стане хубаво. Да каже, днес ще ми върви. И умът да бъде радостен, и сърцето да бъде радостно. Добър ден е да имаш доброто. Като кажеш добър ден, да кажеш Божието благо иде. И да се зарадваш. Това е добър ден. Добър ден е само Божия ден. Слънцето ще изгрее и ще донесе Божиите благословения. Вие всички сте артисти. Големи артисти сте. Много хубави инструменти са ви дадени. Гледам вашите инструменти, китари, цигулки, пиана, но всички прашасали. Изчистете пианото хубаво от пръха. Изчистете цигулката хубаво от пръха. На някои гледам цигулките като свирят, побелял корема на цигулката. Циганите мислят, че колкото е по-бял коремът на цигулката, толкова по-добър глас издава. Но то е въпрос. Никакъв прах да няма на корема на цигулката. Щом свириш, изчисти корема на цигулката, не остави корема да побелее. Никога не остави една мрачна мисъл в ума си.
Като лягате, не оставяйте една мрачна мисъл във вашия ум. Заместете мрачните мисли със светли мисли. Никога не лягайте да спите с едно мрачно чувство във вашето сърце. Няма да имате никакъв сън. Заместете го със светло чувство. Никога не оставяйте в себе си една лоша постъпка. Заместете я. Това са първите правила, с които трябва да се справим. По някой път ходя на концерт, защото всеки един артист ме интересува как свири. Най-първо гледам как държи цигулката, как държи лъка, на къде е обърнат, на юг ли или на север. Гледам каква поза има и после как свири. И се радвам. Виждам впрегнал ума си на работа, а някъде сърцето впрегнал на работа. Не го критикувам как свири. Аз искам да го чуя. Като влиза, аз имам най-хубавото разположение към този артист. Дето съм ходил досега да слушам, никой не е свирил лошо в мое присъствие. В мое присъствие лошо не може да свири, защото аз му помагам. Казвам, хубаво ще свириш. Вие идете на концерт и като излезете казвате, не свириха хубаво. Половината от отговорността е ваша. Вие развалихте концерт. Казвам. И тук като дойдете на събранието, от всеки едного от вас зависи събранието да бъде добро или не. И от мен зависи. Ако дойда и ви нахукам, вие сте такъв, вие сте унакъв, какво ще излезе? Не оспорвам. Много добре сте направени, но малко сте мързеливички. Постоянно отлагате, отлагате. Тия малките погрешки отлагате, отлагате да ги поправите. За малки работи правите пристрастие. Казвате, днес ще ми дойде на гости голям човек. А на малките, които идват, казвате, днес да не идвате вие малките, защото големи хора ще посрещам. В божествения свят големите хора като дойдат, те са много умни. Когато ще дойде един голям човек, той иска да приемеш най-първо всичките малки и него най-после. На земята е обратно. Най-големите най-първо приемат и после другите. А божествения свят първо малките, най-първо тях приемат, а после големите. Ти ще посееш едно дърво в земята. Най-първо ще му израснат корените, клонищата и след това ще дойдат листата. Като се оформи, ще дойде цветът и най-после най-хубавото, което очакваме, то са плодовете, които идат последни. Ако най-първо сиромасите не бяха дошли, ако корените, които са най-бедни, не бяха дошли, ако и клоните не бяха дошли, къде ще се явят плодовете? Вие считате някого, че е голям човек. Той не е отделен от дървото. За да бъде голям човек, преди него трябва да са дошли всичките уния, малките, нищожните, и тогава той ще дойде. Те ще му помогнат. Енергията от малките хора влиза в големите. От хиляди малки реки става голяма река. И в нашия организъм, ако деятелността на всичките клетки в мозъка и в цялото тяло не се съединят в едно, нищо не можем да направим. Трябва да има една хармония. Та казвам, помнете правилото.
като станете сутрин, да обичате всички заради единия, който живее в тях. Да обичате всички хора заради единият, който живее в тях. Аз обичам всички хора, в които живее единния. Не може да не обичаш един човек, в когото Бог живее. Въздуха не го обичаме, ти не съзнаваш. Щом съзнаваш, че Бог е в него, не може да не го обичаш. Умният човек, като влезе в една къща, отваря прозорците и светлината влиза. Онзи, който не е умен, оставя прозорците затворени и светлината не може да проникне. Тъмно е в къщата. Първото нещо е да отворите всичките ваши прозорци. 7 милиона прозорци има в човешкото тяло. Всички тези 7 милиона прозорци трябва да бъдат отворени, да влиза божествената светлина вътре. То е задачата. Да приемем светлината от всякъде, и в ума ни, и в сърцето ни, и в душата ни. Сега практическото за земята, което трябва при сегашния живот да приложим, то е следното. Да кажем, вие сте неразположен. Спрете се. Търсете някой човек на земята, някой здрав човек, който има въображение. Намерете един човек с закръглено лице, валчесто лице, с кафяви очи, строен, свободен. Вие, като вървите по пътя, наблюдавайте как са направени дърветата. Много пъти бихте почерпили енергия от дърветата. Вие по някой път сте ангажирани с вашите мисли, които не са естествени. Има човек несрети в живота, или обущата му не са направени както трябва, или чорапите му не са както трябва, или дрехите му не са както трябва. От неговата мисъл зависи всичко той. Сега не е лесно да се научи човек да пише хубаво. Всичкото и ще се предаде на характера. Ако пишеш хубаво, можеш да се възпиташ. Някой път си развълнуван. Пиши буквата А, после пиши буквата Б. Най-хубаво напишете гласните. Първо тях. Искаш някой път да си носиш добре товара. Пиши А, да си доволен. Пиши малко и голямо А. Като се научиш да пишеш А, можеш да носиш товара си. А означава натоварена гласна. Искаш някой път да се движиш по правата посока. Пиши И. Като го пишеш, да си доволен. И тогава работите ти в доброто направление ще бъдат. Искаш някой път работите ти да се разрешат, пиши Е. Пиши го веднъж, два пъти, три пъти и като се научиш добре да пишеш ето, работите ти ще тръгнат. Ако дойдем в музиката, ще ви дам три правила. До, ми, сол, до. Ако искаш той, което правиш, да го правиш добре, трябва да вземеш дото много хубаво. Като пееш до, ти сам да се радваш. Този глас ти да го слушаш. Не е да питаш другите как си го пял. Ти да си доволен. Ти, като вземеш тихотона, да го слушаш сам. От едната страна като пееш и от другата страна като пееш, ти сам да си публика. Като пееш този тон хубаво, ще ти тръгнат работите. Вие сега казвате: с такива работи не се занимавам. Ако ние не се занимаваме с малките работи, от нас нищо няма да остане. Като седнеш да ядеш, не е ли малка работа? Но трябва музикално да ядеш.
Някой, като яде, едва си движи устата. Енергично и хубаво ще ядеш. Най-първо не бързай в яденето. Репертуарът да е нареден. Погледай го, изправи се хубаво и никой да няма зад гърба ти. Когато някой пее на сцената, не трябва да има някой зад гърба му. Онзи ден гледам, той свири, а зад гърба му някой конвой се наредил и той се изпоти. Публика имаше и тия трептения бяха много влажни и дисхармонични. Мъчи се човека, мъчи се, но не излезе хубаво. На цялата сцена трябва да има двама-трима души, никой обаче не трябва да бъде зад гърба на артист. От публиката зад гърба си се освободете. Всички да бъдат пред вас. Вие ще оставите вашите лоши мисли и желания около вас. Ще ви смущават и няма да може да направите нищо. Христос е турил тази идея, като е казал: отречете се от баща си и от майка си. Отречете се от баща си, който ви смущава, и от братята си се отречете. На божествената сцена ти ще се отречеш сам. Ние всички страдаме. Качваме се на човешката естрада много. На божествената сцена никой да няма. Там да дойдат един-двама, които те обичат. Понеже в живота ние без любов нищо не можем да постигнем. Майка, която зачене едно дете с любов, човек ще стане. Започнал си една работа с любов, ще стане. Пишеш нещо с любов, ще стане. Каквото правиш с любов, ще стане. Започнеш нещо без любов, нищо няма да стане. Да знаеш, че сме слуги на Господа. Каквото правиш, гледат те отгоре. Казваш: кой ще се грижи за мен? Ангелите наблюдават. Ти си даваш своето мнение. Казваш: аз зная, така съм се учил. Най-първо, като дете ще свириш. Като станеш възрастен, ще се научиш по-хубаво. При сегашните условия можете да мислите много добре. Срещнете някой, не можете да му кажете някоя хубава дума. Не можете да му кажете, че го обичате. Кажете: срещнах един ваш приятел и той ми каза да ви кажа, че много ви обичам. Какво ви коства да кажете на този човек това? Вие ще ходите да се занимавате с чужда любов? Вие не разбирате любовта. Кажи: срещнах един твой приятел, много ви обича. Казвате: то не излиза от мене. Любовта излиза от устата на всичките хора в света. Всяка хубава дума, която е излязла от един човек, тази дума е минала през всичките. Една добра мисъл, която е излязла от един ум, тя е минала през всичките умове в света. Тя ще мине през земята, през всичките животни и до ангелите ще дойде. Ще иде до Бога и ще се върне. Една ваша хубава мисъл ще направи цял един кръг, ще иде до небето и ще се върне. Сега в света има два процеса. Господ има две седалища. Едното е на слънцето, другото е на земята. Като изпратиш една лоша мисъл, обратен е процесът, тя ще иде долу до дъното. Докато слиза надолу до дъното, ще чувстваш какво е състоянието на земята.
да казвам. Най-първо, изпращайте вашите добри мисли нагоре, към слънцето, към Бога. Като стане сутрин, изпрати една хубава мисъл към Бога, една благодарност. Тази мисъл ще се върне и ще ти донесе своето благо. Всяка мисъл, изпратена към Бога, е като семето, посято от земеделеца, и като посетите плодни дървета. Тия дървета, като израснат, плода, който давате, възнаграждението. Доброто, което сега правим, от него ние ще се ползваме. Ту е сега новото учение. Вие казвате: да дойде Христос. Туряме Христос вън. Казвате: като дойде, той ще оправи света. По този начин, като мислим, света няма да се оправи. Когато започнем да живеем като Христос, както Той е живял и както сега живее Христос, тогава ще се оправи светът. Идете и проповядвайте, и аз ще бъда с вас до скончанието на века. Ако ние мислим както Христос мисли, ако постъпваме както Христос постъпва, светът ще се оправи. Ние очакваме Той да направи всичко и ние да идем наготово. Той ще иде да сготви, а ние да дойдем на обяд и да седнем. Като се нахраним, да оставим кърпите и паниците да ги чистят другите. Божествения свят всеки ще мие своята паница, всеки ще носи в чоба си паницата. Като дойде, ще извади паницата си и после ще я очисти. Всеки ще си носи своето. Всякога ще ядеш от паницата, от която друг не е ял. Ще идеш някъде, 20 души са яли от тази паница. Тия паници, от които 20 души са яли, на физическото поле не са здравословни. Тази паница, от която е ял един престъпник, и ти, ако ядеш от нея, ще паднеш. Един дрехар, който е сифилистик или прокажен, ще внесе заразата в дрехите, и ти от тия дрехи добро не можеш да видиш. Дрехари трябва да бъдат хора с един добър живот. Навсякъде трябва добри хора. Трябва и добри майки, за да раждат добри деца. Трябват и добри бащи, добри деца, добри братия, добри чиновници. Навсякъде доброто трябва да влезе и от всичките форми да излезе. Някой казва: ти добър ли си? На мене често ми казват, че съм много добър. Аз пипна косата си. Ако всичките косми на главата ми не станат добри, има още върху какво да работя. Някой ми каже: много си добър. Хвана ръката си отгоре и отдолу да видя той, което казва, дали е вярно. Хубавото и доброто трябва да мине в ръцете, в очите, навсякъде. Доброто, което Бог ни дава, да го възприемем. Някои от вас сте доста стари. Остарявате. Кажете: отивам при Господа. Като идете при Господа, Господ ще ви пита: защо остаряхте? Защо ви болят краката? По човешки ето и. Няма да бъде така. Да имаме ясна представа, която да е вярна. Три начина има, по които можем да познаем любовта на земята. Единият начин е божествен, другият е ангелски, а третият е човешки. Най-първо, като обичаме един човек, отдалече го наблюдаваме и като видим отдалече гърба му, целият ден сме радостни. Може да е минал надалече, на половин километър, но ние се радваме.
То е божественото. Обичаш го. Видял си го и целият ден си доволен, че си го видял. Второто положение. Искаш отблизо да го видиш, той да те погледне и ти да го погледнеш. Не говорите, но пак си доволен. Това е ангелската любов. Третата любов е да се ръкуваш с него, той да ти говори и ти да му говориш. Това е човешката любов. Като дойдем до човешкото, всичко се разваля. Но божественото не се разваля. Само като го видиш в гърба, ти си доволен. Като дойдем до човешкото, вече става въпрос как те погледнал, какво ти казал, какви са дрехите, обущата, и тия работи объркват любовта. Най-първо дръжте божествената любов. Отдалече да бъдете доволни. От най-малкото. Най-малкото е божественото, после е ангелското. Голямото изобилие, което искаме, е човешкото, там е всичката пакост. В многото ядене е опасността и в неяденето също е опасността. Като ядеш толкова, колкото Бог изисква, то е Божие благословение. И в любовта е същия закон. Няма да се пресищаш. Пресищане в любовта, пресищане в мислите и в чувствата. Никъде не трябва да има пресищане. Всякога чувствата да бъдат младенчески. Малко яш, не е да гладуваш, но и да не преяждаш. Сега често казвате, влезте ми в положението. Една майка има деца. Тия деца не я слушат. Ти като майка, ако имаш две деца, ще станеш половин час по-рано и още като спят, ти ще се измиеш хубаво и ще идеш да ги погалиш. По едната страна, после по другата, чак до краката. После ще ги погалиш по лицето. Така ще погалиш едното дете, после другото дете по същия начин. Ще пожелаеш доброто преди да са се върнали. След той полекичка ще им кажеш да станат, ще ги събудиш внимателно. Ти не си прекарал три пъти ръцете си отгоре по децата и им казваш «Ставайте сега!» Дигаш юргана и те стават. Казваш им «Ставайте!» То е по-военному. Така не се възпитава. Ти сутрин като станеш, най-първо на себе си го направи. Ще ви кажа правилото. Като станеш сутрин, прекарай мислено тази божествена ръка по едната страна, по другата страна. Прекарай я отпред и после полекичка стани. Сега вие без благословение ставате. Прекарай божествената ръка да мине по тялото ти. Казвате, с такива въображаеми работи ще се занимаваме. Ти си въобразяваш плодовете на дърветата и те стават. Като дойде в ума ти един плод, нали се явяват такива плодове? Той, което се явява, се реализира. Прекарай божествената ръка по своята ръка. Има духовна ръка в човека, не само физическа. Прекарай божествената ръка и кажи «Да дойде Божието благословение». Прекарай и другата ръка и тогава стани. Изправи се и благодари на Бога. Стани на краката си и на ръката, която ти е дала, благодари. Целият ден ще бъдете радостни и весели.
защо ще бъдете скръбни пред лицето на Господа? Целият ден неразположен сте. Казвате, той нямам, оно и нямам. Всичко имате. Слънцето е изгряло за теб, вятърът духа за теб, цветята цъфтят за теб, растенията растат за теб. Тия същества очакват да си кажеш думата, а ти седиш и казваш, неразположен съм. Защо си неразположен? Защото искаш да станеш голям човек като Бога и да няма като тебе друг. Турците казват, Олмаджак няма да бъде. Ти не знаеш какво искаш. Да станеш като Бога, значи да се натовари с такъв тежък товар, че напита да станеш. Не искай това. То е тежка работа за тебе. Той, което Бог е дал за нас, е най-хубавото, а той, което оставя за себе си, е най-тежкото. Като Бога искаме да бъдем, но много тежка работа има Бог. Само Той може да я носи, силен е. Ние да бъдем доволни като деца на онова малкото, което ни е дал, и да се радваме, че има кой да носи нашата тежест. Казва, възложете товара си на Господа. Скръбен си. Възложи товара си на Господа. Сиромак си. Възложи товара си на Господа. Болен си. Възложи товара си на Господа. Ама как? Не връзвайте болестта за себе си. Вие държите вашата болест свързана в обора като вол. Оставете я свободна. Кажете й, тук не мога да те храня. Ще идеш при Господа. Той е много добър. И болестта ще иде. И тя като иде, ще ти олекне на душата. Той, което ви казах, много ви натоварих. Моля ви да се разтоварите. Половината, което ви казах, да оставите. Даже една четвърт е достатъчно да задържите. Другото го раздайте. Това е живот вечен. Да позная тебе. Единна го, истинна го Бога и Христа, когато си изпратил. Лекция, държана от учителя на 24 март 1943 година, сряда, 5 часа сутринта, Изгрев.